Добър ден! Добър ден! Светоглед ли търсите или отделен възглед? Ами не съм сигурен. Това ми изглежда познато. Това е по-стар модел. От тази колекция имаме по-нов вариант. Но да ви кажа честно, и той бързо почва да очумява. Релативизма е доста търсен, но и неговата цена е доста по-сериозна. Изглежда доста неудобно. И не съм сигурен, че ще знам кое кога да използвам. Мога да ви препоръчам атеизмът. А имате ли нещо друго?